ти харесвам BG3, днес играем Fall of the Line 2. Ой, човек в заглавието ще го има и той ще го види, нали знаеш? Кой? Алекс. Тук сме с Zero BG и NCP Shadow BG. Не ми виж тук каза. Сега не знам как се играе. Скажи ми. Добре, хора, ето играем си пиша да обеге, да видите как Моят се... рекорд. Кой бе, аз ли бе? Вау. Ето хора, вижте прото. Сам прото БГ. Ама малко трудно се играе на Лен... малко трудно се играе на Леново. Чакайте. Не го хванах както трябва и съм с гипс, да знаете. Хацин. Хацин. Мадафака бич. Ая. Много трудно се играе на Леновото, да ти се плъзга на... Какво ти бе? Но. Моят велик рекорд 29. Хора, да знаете, че я ще направя клип как играе тази игра, да видите, че съм про. Много хора. Че не веде, че 5 не може да направиш сигурно. Тук ще има дислайкове. Би не бе. Ако ми го дислайкнеш, аз ще дислайквам твоите. Ама къде ще не изучи дали аз ще ти го дислайквам? Ами, защото ти ми дислайкна веднъж клипа. Само веднъж. Не знаеш, моли да е Алекс. Рекорда ми е 29, най-голям рекорд. И кой ли ти го направи? Някакъв непознат. Една. Може. Какъв пари, бе? Ей, да ми на рекорда! Уия, бачето! My friends! Виждате ли хора, аз съм прото БГ. Това е просто, да. Абонирайте се. Абонирайте се за Minecraft Shadow BG. Да. Големия про на тази игра. Да, бе. До някъде. Бич. Хора. Беше капно. Съдначава човек да вкляпи и да си мисля, няма личен живот. Пръстът ми е толкова голям, че направо не се вижда топчето. Представи си, че топчето е хатата. Пръстчето. Аз се прибирам и вече за кое? Чао. Чух, ще си тръгвам. Но. След тази игра ще спирам клипа. What? И това беше клипа. Надявам се да ви е харесал. Довиждане.